Здравейте, приятели! Днес открих народното движение Бугария за земята, небето и ресурсите. Защо Бугария? Защото сме Бог, свободните и ние. И аз. В аз е скрита силата на българите. Защо е народно движението? Защото проистича от народа. Защо е движение? Защото има действие. Затова е движение. Защо предметът на нашето действие е земята, небето и ресурсите? Защото от създаването на всяка една душа, от първоизточника и първопричината, излъчването и от източника, тази душа има предопределен път, който ще измине и ще се върне обратно при първоизточника и първопричината. И този път е осигурен с собствен източник на ресурси. Това всеки трябва да го знае. Тези, които произхождат от първоизточника и първопричината, имат осигурен собствен източник на ресурси. Тези ресурси ни принадлежат и ние ги стопанисваме и ползваме според нашите нужди, за да извървим пътят, който е определен от първоизточника и първопричината. Собственият източник на ресурси не се отваря, когато ние сме в грешен път, защото те стоят и чакат на пътя, който е определен с нас. Ако ние чрез внушение или по някакъв друг начин сме поели друг път, ние нямаме достъп до собствения си източник на ресурси, както ако сме в измамната реалност. Но за това ще говорим следващия път, може би. Така че добре дошли в нашето движение България за земята, небето и ресурсите. Аз съм това, което съм. В светския живот съм икономист-счетоводител с практика през по-голямата част от времето, прекарано тук на земята, вътрешен опит, това ми е специалността, и в духовно направление съм воин на върховната. Комбинирам и двете. Тоест, духовното се проявява в физическия свят. Наученото или това, което имам като знание, като опитност, ги прилагам сега, за да свърша определена работа. Затова съм тук. Затова казах в някои от постовете си, че който чувства своето призвание, моля да заповяда в нашето движение Бугария, народно движение за земята, небето и ресурсите. Защото ние сме гаранцията. Ние сме тази сигурност за нашите ресурси и за това, което ние трябва да свършим тук. Ние не сме обект на управление. Ние сме субект на управление и трябва да се научим как да управляваме своята земя, небе и ресурси. Първо си влизаме във владение, след това се учим как да ги управляваме.
По този повод аз лично приех молитвата на Боян Мага като, като моя, тя просто е вътре в мен някъде. България, ти мое сърце, любов моя и мъдрост моя, изправи снага, изтърси пепелта, погледни небето и звездите. Те сочат твоя път, те отварят бъдещето, те съграждат твоя дух. Виж слънцето, как се оглежда в теб. Почувствай бурята, която носи преоткриване, водата, която се радва на теб и хората, които те обичат. Подай ръка на падналия, върни духа на слабия, покажи пътя на отчаяния и дай любовта си на всички. Ти си прекрасна и щастлива, защото ние тук работим за това. Това много ми харесва, защото има поемане на отговорност. Ние тук работим за това. Ние сме твоят щит, ние сме твоят лъч, ние сме това, от което ти имаш нужда. Българио. Така че крайно време да поемем отговорността за това, което сме, да си върнем космическата идентичност, защото преди всичко ние сме космически хора. Преди всичко. Преди да имаме национална идентичност, ние имаме космическа идентичност. И тази космическа идентичност определя всички останали идентичности, които ние приемам по време на нашия път. Така че, за да си изпълним задачата, мисията, ние първо трябва да си върнем космическата идентичност, да си спомним кои сме. И като си върнем космическата идентичност, тогава вече ние се сливаме с общото съзнание, т.е. ние се свързваме изпълваме божественото тяло и се ползваме от божественото зрение, което е много различно от третото око. Божественото зрение ни дава зрението на 360 градуса. Никой не ни дава това и онова да видим. Ние просто го виждаме на 360 градуса. Искаме да видим нещо и го виждаме. Никой не ни го дава. Няма такова даде ми се да видя. Но това се случва, когато сме изпълнили божественото си тяло, приели сме своята космическа идентичност, свързали сме се с божественото си самосъзнание, с божественото зрение и вече оттам, от общото съзнание, от позицията на общото съзнание и божественото тяло, ние можем да влияем, да въздействаме върху цялото, независимо в коя точка на Земята е това цяло. И това са хората на духа. Хората, които вървят по средния път. Те владеят и двете сили, и лявата, и дясната. Изтока и западна са събрали в себе си. Те държат за юздите и двата коня, бели и черния. И това се иска много голяма сила. Иска се много голяма дисциплина и сила. Познаване и на едните сили, познаване и на другите сили. И не само познаване, да знаете как да общувате с тях, не да контактувате, да общувате, да си знаете мястото, да си заемете мястото, за да ви виждат почин
къде стоите в редицата и как да общуват с вас. И вие съответно как да общувате с тях. Това е много важно. Докато човек не си заеме мястото в света, той не е позициониран никъде. Тоест, той не е разпознаваем от провидението, от другите същности. Така че първото основно правило, принцип, действие е човек да си заеме мястото, приемайки своята космическа идентичност, изпълвайки божественото тяло, разполагайки с божественото зрение, действайки от позиция на общото съзнание, т.е. отгоре надолу. Тогава не сме ограничени. Ние сме в средния път. Но когато действаме отдолу нагоре, от национална идентичност, например, ние действаме отдолу нагоре и тогава ние сме ограничени. Това ще го обсъждаме в следващи видеосеминари, може би ще имаме лайвове. Ще имате възможност да задавате въпроси. Ще бъде сформирана работна група, която вече ще работи по конкретни задания. Това, от което имаме нужда като народ, като хора, пристъпваме към действие. За сега смятам, че е достатъчно. Всеки може да си направи така една равносметка, да си прецени силите, какво може, докъде го може, какво му трябва, да добави като качества, но действително тук при работа с всички сили се иска дисциплина, издръжливост и познаване на силите, които действат в света. Познаване, човек трябва да е имал някакво съприкосновение с тях, т.е. да има опит. Трябва да има опит. Това е за сега. Ще се радвам да се видим и следващия път. Има семинари в Patreon съм сложила като база, който не си е върнал силата или не си познава силата. Има страхове, има разни спънки, може да си навакса там, да получи базата. Тук в тази група, в това движение, всъщност ние сме в действие. Вече сме на терен. Свършиха лекциите, свършиха семинарите, свършиха тренировките. От тук насетне сме в действие на терен. Няма повече време за губене. Това е, което мога да кажа за сега. И до следващия път.